Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техния сайт ще открите долу в описанието. Освен това, друго нещо, което може да открите там е място, където съм наживо всеки делничен ден от 19:00, а именно Trovo. Последният път играхме в пакта, като част от записът ще бъде качен тук в YouTube. И по-точно ще направя серии, които ще бъдат качвани под видеа, за да разберете цялата история. Обаче, ако искате да гледате абсолютно всичко, може да цъкнете на линкчето в описанието, да си направите акаунт, ако нямате, и да ме последвате. А, и още нещо, ако се чудите какво е това, подрах се на едно клонче. Знаете каква шматка съм. А сега да видим какво ще открием днес. Как да звучим като Тото от скандал? Трябва ни тъжен регетонски бит. Започваме с нещо странно. Да чуем. Силофон. Да. Сега следва една много интересна техника на самплиране. Взимаме този вокал. Дропваме го тук и този път оставяме самата програма да се го нареже на части. Така всеки клавиш отговаря на отделна изрезка от вокала. Добавяме едно много характерно за Тото провикване. То е нещо средно между крещението на опитен овчар и пеенето на вълъв футболен фен. Дай му и барабаните. Сега за текста. Трябва да си признаете, че сте правили много тъпи неща, но все пак вие се извинявате за всичко това. Нали? Аз ти знаех и прощавай. И продължавате да се извинявате. После те пребех с лопата, извинявай. Можете да кажете, че сте келеш, но не се обиждайте прекалено много. Нали? След това веднага си направете комплимент. Знам, че съм келеш и че ми е силна хватката. Накрая можете да споменете и нещата, които са най-характерни за вас. Айде, айде, айде. Например, Тото много да обича да ходи пеша и да се показва. Сега ще ходя пеш и ще си покажа. Слушаме! Аз ти знарех и прощавай, после те пребег с лопата, извинявай. Знам, че съм келеш и че ми е силна факата. Сега ще ходя пеш и ще си покажа. А, ясно! Ясно! Знаем какво следваше. Много добър. И коментарите, така като гледам, са много положителни. И се надявам, разбира се, да гледам още такива видеа от този пич. Никога Дюнер не ми подари пица с мене не яде добри. Е, повече за тебе. Китайско да ядеме. Хапваше си самичък ти, кюфтета с лук дори, и редовно за мене нямаше да ядеме. Ясно. Кюфтета номер 2. С лук стига ме кара с вечерта я, давай да минем на малко салат. Само че с повече лук, кюфтета с лук, казах ти вече не искам да я. Виж ме какъв станах лига, давай да минем на салам. Никога... О, не! Честно казано, по-забавен текст май скоро не съм чувал. Какво му стана на тоя, бе? Май свършва за първи път. Алп мина! Облиза го! И сега вътре не, има... Патка! Айде! Пътувай, маняк! Това, Саше... Оде! Виждам дявола в него! Така отвори повторно да се увери, че наистина няма PlayStation. Ама тая реакция в началото просто е за милиони. А вижте го това другото! Отпред кой имаш на колата ти? Пак ли рози, бе? Магнитни свети, не си пуснал фаровете. Кво направя? Не съм ги пуснал. Ими, като не си ги пуснал, ще пишем. Чакай! Може ли да ти питам нещо? Кажи.
приемаш ли тази роза? Любов моя! С най-голямо удоволствие. Много мило! Превъртяхме играта. Ще приемаш ли този акт от мен? Отпред към шоколадите. Ривърс! Откакто имам балатон в обувките, навсякъде съм като дома си. Откакто имам балатон... Аз освен навсякъде да си нося юргана с мен и да се чувствам като в леглото си. Ви си на работа в събота. А, така. Арпа, няма само на мене да ми е гадно. Нали? Събуди целият блок в 7 сутринта. И я много познава. Добре ги познавам тия зверове и моя глейте му заби, така са подали, трябва внимателно да тръгнеш към него. О! И да не та запе, мама ти деба, кама запа деба, тая гад мръсна да та сритам деба. И я много... Това преди време обожавах да го гледам, ама сега ми се струва, че паролите са ви по-забавни. Чакай, накът ма хвана за юрдека. Не сега. Чакай. Але, ще го дари ток. Чакай ти казвам, не бъча наше. Ай, вари го резуй по една бира от вас и дай тук като максимум. Але, я. Една работа не мога да свърши. Като му трепиш днеска, няма да сприже. Всичко са на месте. Русите каки. Малко по-така, защото те ще се получат. Ама Ванче, това не е ли ваше гараж? Ми нашия ми. Виж го как се разпиштолил. Добре си ти, Ванче, добре си. Ти нали бързаш, има? Какво се съдържа? Язи, тръгвай! Ванчето отива при работника. Тромпета! Калчо, какво правиш тука, бе? Кралчо! Кво да правим, по една бира долг да взема, че баджанака ма си ктердоса долу? Алелей! Здрасти, Ванче. Абе, баджанак, кои курви живеят този вашия квартал, бе? Една кът ма фана за еродека, се изпука горе от картера, гледай какво се направи. Дай ми е тук, чакай, като ти кажа. Човека се е стреснал. Вчера питах една мацка, иска ли да станем илюминати? И тя каза, как? От тебе триъгълник, от мен едно оке. Да, това е грубо. Добро, добро. Свиня. Какво? О, не на тебе свиня. Да говоря за зодията. Глигата е Фончо. Нещастен. Свиня. Е! Не на тебе бе говоря за зодията. Глига. Родени са през 47, 59, 71, 83, 95, 27, 29, 31. Окей. Аз не съм зодия свиня. Мога да си отдъхна. Я в коментарите да напишат хората, които са зодия свиня. А, извинявай, братле. Извинявай. Какво слушаш? Пачки тац. Фу! Пате под дъжда, пляска весело с крила и си пее ей така. Що? Майко мила. А, извинявай, братле. Детски песнички. Чикен мор. Пак, нинджа тавате. Само мен ли ме е страх от кокошки? И то не че ще ме клюзнат или нещо такова, просто са ми гадни. Какви мъже харесвате? Черни. Следващата година ще бъдеш бремена. Какви мъже харесвате? Ясно! Малкият картоф! Как го похупиха само! Както нафтата е 3 лева, аз! Камилата батко! Айде ви харе! Айде ви харе! Ай му! От тия пунканки ми са... Съпадна и тая карта на играта Красо Руал. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Какво сега мога да прасня? Да купя бълпаса на Красо Руал. Бълпаса на Красо Руал, майко! Или просто да направя така. Хора, тия пунка... Е хубаво, когато си малък имаш достъп до интернет, определено. Славчо, и в днешното видео ще ви покажа 3 съвета как да печелите момиче. Първи съвет. За да печелите момиче, купете и роза или подарете букет цветя. Здравей, любов моя. И виж какво ти купиха, роза. За тебе, любов моя. О, Славчо, благодаря ти много за розата. Много е хубава, наистина. Ако на първа среща или на втора кажеш любов моя, тая роза да не ти казвам къде ще я заврат.
Втори съвет. Ако искате да впечатлите момиче, кажете и някой комплимент от типа на колко си готина или колко си красива и така нататък. Е, любов моя, колко си красива. Ама продължава! Красива си като слънцето. Много си хубава. О, мерси, Славчо, колко хубав комплимент. Трети съвет. Искаме ли да чуем третия съвет? Оф. Айде, айде. Ако искате да впечатлите момиче или да се ожените за това момиче, просто пътнете на колене и кажете, ще се ожениш ли за мен, любов моя? Любов моя. Ще се ожениш ли за мен? Моля те, отговори ми с да. Ще се ожениш ли за мен? О, да, Словчо, ще се оженя за теб. Да. Точно така ще стане. Сигурен съм. Ще видеото как да впечатли момиче. Ако искате и вие да впечатлите момиче, използвайте един от моите три съвета как да го направите. И ако ви харесало това видео, искам да чупите лайк бутона, да се абонирате за... Аз съм Словчо и... Ми хора, аз лично не бих използвал тези съвети. Пробайте ги на ваша отговорност. Minecraft, what the fuck moment. Мали, това ще му стане лошо след малко. Мауи! Хеликоптер! Излита! Паракопер, паракопер! Обладано прасе! Когато минеш на... Нещо да има портакал. Портакал? На оранжево... Оранжево? Минах ми. И той отсреща на червено, веднага с като че ли колата летеше. Мали! Хеликоптер! Така отидах ми с колата на дясно ли ляво ли, дето не знам. А дясно ли ляво ли, не знам. И виж какво стана, като автомат се удари. Автомат топа! Бум! Ей така! Светофара... Откъртиха я тази кола. Ами хора, до тук ще приключваме с днешната TikTok реакция. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още не забравите да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравите да се абонирате и разбира се, може да напишете едно коментарче. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!